Здравейте! И с при нас Mitsubishi Pajero и виждаме проблема 28-23 градуса, който не е окей наистина. Затова ние сега ще се оправим това нещо и гледайте дали какво правиме с тая много проходима и много яка кола. Също Pajero и Мама мия! И това се движи! Ужас! Това са слезинуари, Mitsubishi Pajero, много як автомобил, съединение с всичките ни зажинища. Вече виждаме вече яснотия и гледайте какво става. Гледай. Виж? Виж какво е тръв. Радиатор в парлото. И гуми. Разбрахте? За това не работи. Виж каква мръсотия в радиатор. Вече колата е готова. Вече работи всичко както трябва. И климатик, и пар. Именно това всичко. Гаранция.